Каква е разликата между балкон, тераса и лоджия? Балконът е конзолна конструкция, която се изгражда пред фасадата на самата сграда. Обикновено тя не е оградена никъде от стени. В най-честия си случай балкона е ограден от трите си страни от парапети. Терасата пък, от друга страна, е открито пространство, което се изгражда върху колони, терена или други помещения. За пример, партерните апартаменти имат тераси отпред, които са разположени върху самия терен, а пък апартаментите на последните етажи имат тераси, които са разположени върху имотите отдолу. Последния вид, това е лоджията. Те са вдобнатини в сградата и не изпъкват напред. Това са тези открити пространства, които виждате включени в цялостния обем на сградата. За още съвети последвайте ме!